Златната ера на българското кино се завръща в ефира на България On Air. Нашата медия отново ще ви потопи в магията на родното кино. Загатваме ви една малка част от това, което може и ще видите. Войната на таралежите, адаптация, нощем с белите коне и това не е всичко. Сега, минути за внимание. Началото поставяме на 3 март, националният ни празник с обичаният български сериал Капитан Петко Войвода. Минутите за българското кино започват в 19 часа и 30 минути. Сега, за това каква е магическата сила на кинолентата от миналото и таланта на знаковете ни актьори, за всичко това ще си говорим с журналиста и кинокритик Владимир Апостолов. Включваме го онлайн. Добро утро! Добро утро! Здравейте на вас и на вашите зрители! Кажете ни сега, каква е магията и защо наистина толкова много обичаме това кино, което е много назад във времето, но пък омагьосва все така? Лесният отговор на много хора е, че до голяма степен носталгията играе изключително важна роля в начина, по който колкото повече тези филми, тези заглавия, тези имена, тези истории се отдалечават от нас във времето, толкова повече ни напомнят за едно минало, което няма да се върне. Но истината е, че чисто в художествен смисъл, в кино смисъл, тези филми наистина са по-добри не само от много това, което се предлага днес, а те наистина ни напомнят за едни времена, в които самите автори са сякаш са влагали много повече. Защото в момента има толкова много сетивни стимули, толкова много видове медии, толкова много видове развлечения, виртуална реалност, социални медии, социални мрежи. И, за жалост, нека да си го кажем, качеството на киното, бюджетите може да се вдигат, но качеството на световното кино и на сериали спадат. Докато когато се върнем 30-40 години назад, когато видим кадрите от наистина Капитан Петко Войвода, от един детски шедьовър като Войната на таралежите, за който споменахте, игрални филми, тогава виждаме една страст, една автентичност, едни хора, които наистина са били до край въвлечени в това, което правят и са искали да разкажат историята на всяка цена. Имало съвсем друга връзка и динамика между публиката и авторите на филмите. Но специално Капитан Петко Войвода, на мен лично, това е сериал, който е издържал и теста на времето. Тоест той може да бъде гледан тогава, когато излиза, да го гледаме като деца, да го гледаме на различни периоди, различни епохи от живота си, и той винаги дава нещо ново. Не само че да устарява, по-скоро може да устарява като красива готическа катедрала, като качествено вино, тоест той отлежава, не устарява. Ролята на Васил Михайлов, този внушителен, един от най-внушителните и познати мъжкарски български актьори, който представа, разбира се, митологичния, легендарен, а и исторически образ Капитан Петко Войвода. Това е българския, съвсем с най-голямото уважение го казвам, екшен герой в киното, Петко Войвода, защото това, разбира се, е патриотичен, качествен сериал, който ни напомня, ни връща в миналото и ни дава повод да намерим унази качества на идентичност и гордост с великото ни златно минало, но и чисто като кино, това е наистина малко Джеймс Бонд, малко Индиана Джонс, малко приключенски роман, малко пиратски филм, от всички жанрове взима и пресъздава унази емоция на опасността, на екшен-авантюрата, на битката между доброто и злото, защото сега има много опити модерно кино, търсейки нова идентичност, модерните сериали да развиват всичкото си, което е интересно. Господин Апостолов, кое обаче е най-ценното от ерата на онова златно кино, което сега трябва и ще си припомним с тези български сериали? Само пак въпроса, кое е най-ценното? Кое е най-ценното от ерата на това златно българско кино, което сега пък ще си припомним с българските сериали, които ще се излучат в ефира на България On Air? Най-ценното за мен е комбинацията между качеството, защото това са добре направени произведения, и онази връзка с българската ни идентичност, която те ни дават, която мисля, че в днешното постмодерно нихилистично време е по-важно от всякога.
Сега, като погледнем кадрите, наистина изглежда едно кино от миналото, но пък сюжета, той ли наистина грабва хората и може би за това много от тях в 19.30 ще гледат с интерес онова, което сме заснели преди години назад. И може би да поговорим за как се са заснемали филмите тогава. Това са толкова много хора. Нямало изкуствен интелект, нямало е машини и компютри, които да генерират образи. Много правилно се изразихте. Усещането за автентичност, за органичност, за качество. Ако говорим специално за великите комедии, нека да си го кажем, нещо се случи и сякаш изгубихме тази възможност, поне в кино и в телевизия, по този начин да пресъздаваме хумора, както великите класици на българското кино отпреди са го правили. Тези диалози, детските филми, има една неподправеност, органичност в войната на тралежите, например, която директно ни транспортира и връща на онази детска площадка, в онзи двор, в онова приключение, усещане, че нещо голямо, нещо интересно, нещо непознато тепърва предстои. Но именно тази органичност, защото в момента всичко е, не всичко, но до такава степен има специални ефекти, продуктово позициониране. Тоест толкова модерното време е видоизманило начина, по който създаваме, разпространяваме и възприемаме развлечение, че малко е като машина на времето тези филми, тези сериали, за които говорим в момента, а една качествена машина на времето. Тоест ние си оставаме в съвремето, гледаме в бъдещето, но подобни артефакти на миналото ни дават една изключителна опора, една връзка с една минала идентичност, една споделена култура. Защото българското кино, българските сериали, особено онези, които са се превърнали в класика, станали са част от жаргона на различни поколения, те са част от споделената ни култура и от споделената ни идентичност, което според мен е много важно, спояващ механизъм за една нация. Като си говорим за модерното общество, в което живеем, и така за модерното време, ако направим един паралел за това, как се е променила играта на актьорите от тези златни български филми и сериали и сега днешните актьори, те заимствали ли са от това, което тези актьори се ни показват в тези сериали? Със сигурност и днес има страшно много талантливи български актьори, разбира се, много от тях всъщност все още играят. Васил Михайлов със сигурност, мисля, че наскоро чества и юбилей, той е титаничен изпълнител, абсолютно жива легенда на българското кино, на българската телевизия. Много от младите актьори, които тогава са били изключително млади в някои от тези филми, все още в момента играят. Днешните актьори само могат да черпят вдъхновение от начина, по който тогавашните изпълнители са пресъздавали образи, са влизали и са знали, че това е нещо толкова важно. И те са знаели, са имали очакването, че публиката ще ги гледа, защото да, не е имало избор, но тази липса на толкова много избор ги е натоварвала с невероятна отговорност. И те са знаели, че когато новия голям филм или сериал излезе, буквално цяла България отива и ги гледа. Много ви благодарим, господин. Имали право на провал. Много ви благодарим, господин Апостолов, за този разговор и се надявам наистина с този плам и енергия хората да са пред телевизорите, както казахме, започваме на 3 март от 19 часа и 30 минути с обичаният български сериал Капитан Петко Войвода. А след това и много заглавия от Златната ера на българското кино ще бъдат в ефира на България Онер.